Аз съм изгарал с чорапите, съм изгарал. Целият съм изгарал, направо търките побиват, седиш, спиш 5 дена на закачалка, завива ти се свят, точно така. И не знаеш какво да направиш, обаче търпиш, защото си на море. И какво друго се случва на море? Има водорасли, не è приятно толкова да се плува. Però siamo venuti qui per il problema, eravamo venuti qui per il problema, poi sembra che il problema l'ha risolto. Няма такова нещо като сигурност на морето. Има раци, има медузи. Ще те нащипат, докато плуваш. Такива отрова. Медуза през очите ми е минавала. Also meine Medusa, die hat 1000, mindestens 1000